Как се казва твоето братче? Как се казва? Лели Бели. Лели Бели. Не е така, не е така. Да си слага ръката пред устата ли? Ти така правиш ли? Да. И пеби устата. Ти не дей да му правиш нищо на устата. Гиги капай. На колко години си ти? 5, да си 5. А Пепи на колко години е? 1, 2.